Хайде да приготвим пълнени гъби заедно. Гъби, 2 чушки, теглови лук, чесън, прас, морков, който се щупи, сол и черен пипер, чубрица и моята любима куркума. Започвам да приготвям всички зеленчуци, като обелвам моркова и махам семките от чушките. След което обелвам лука и тук все още не се бях разплакала. Чум да режа всички зеленчуци за чопъра, като в процеса на слагане на зеленчуците осъзнах, че няма да се бера всичко наведнъж. Затова оставих лука за след това. Този чопър ми е най-добрият помощник в кухнята. Ето, както може да видите, тук добавих лука и чесъна, но не успях да се държа и се разървах. Блендирах отново и се получи тази смес, която добавих към тиганче с малко мазнина. Добавих сол и черен пипер, разбърках и затворих с капака, за да се задушат. След около 15 минути поръсих с чубрица и отново ги затворих да се задушат. Отделих пънчетата от гъбите, измих ги и ги забърсах с салфетка. И снимах целият процес, как махам пънчетата. След това наредих една по една гъбите в тавичка, която предварително съм намазнила. Поръсих с сол, след това с черен пипер, гледах да е равномерно. И беше ред да пълня гъбите. Заснех целият процес, не съм отрязала нито един кадър, за да видите как се получава. Докато го правех, ми се стори толкова бавно, а сега на камерата изглежда се едно съм го направила за секунди. Ако искате да ви е изцяло веган ястието, следващата стъпка с маслото може да пропуснете. След това поръсих с куркума и пекох на 220 градуса с вентилатор до изпичане. Не съм засякла време. А ето това беше цялата ни вечеря, пълнените гъби, мутабъл и салата.